Здравейте! Казвам се Илян и в днешния урок ще разгледаме така наречения OSI модел, какво е неговото приложение, какви са неговите компоненти и как точно той работи. Но първо, нека малко основни понятия да въведем, които се използват в комуникацията, било то между хора или между отделни машини. Комуникацията може да бъде разделена на няколко слоя. За наше улеснение се прави това, като всеки един слой има определени правила, които оперират в него, а в компютърната технология тези правила се наричат протоколи. Като нека разгледаме примерно комуникацията между двама човека. Тук имаме слой, в който тече самата информация между хората. Като информацията може да бъде на обикновен въпрос, като примерно къде е кафето. Обикновен въпрос между двама човека. Това е първият слой, който съдържа самата информация. Разбира се, за да бъде тази комуникация успешна, трябва да се спазват определени правила, както казах, протоколи, за да може тя да бъде успешно предадена и разбрана от един човек към другия. Като ние ще категоризираме втория слой като слой на правилата. Като най-обикновени правила са примерно тези хора да говорят на един и същи език, за да могат да се разбират. Друго правило, примерно, е правилото да говори само един в даден момент от време, т.е. да се изчакват при говоренето. Като разбира се, цялата тази информация трябва да бъде пренесена от един до другия, като това е физическия слой, т.е. преносната среда, през която минава информацията. В компютърните системи този процес е много подобен, само че там слоевете са малко повече. Те са на брой 7. Това представлява наобщо казано OSI модела от първи към седми слой. Това са Physical, Data Link, Network, Transport, Session, Presentation и Application. Има най-различни правила за това как те могат да бъдат запомнени, като едно от правилото, което аз знам е All people seem to need data processing. Няма значение, това не е чак толкова важно. Защо имаме този стек, този модел, OSI модел и какво той ни помага? Първо, той е начин за категоризация на отделните протоколи. Както казахме, категоризация. Както казахме, всичко това се прави с цел улесняване на нас хората, за това да разбереме как точно се случва обмяна на информация между отделните машини и съответно да можем и ние при евентуални повреди по-лесно да можем да го разследваме това и да ги отстраним. Много важно нещо към OSI модел е, че той е платформа независим, т.е. той е open standard. Той не зависи от абсолютно нито един производител на оборудване или техника, което го прави много приложим. Някои от предимствата, които той прави, точно поради факта, че той е open standard и е съвкупност от много протоколи, т.е. той дава съвместимост на отделните устройства. Т.е. ако двама потребители имат устройства от различен производител, това не е проблем. Протоколите, които са вътре в този стек, помагат тези устройства да работят едно с друго. Това съответно води до следващото му предимство да предпазва при грешки, които настъпват на отделните нива от протокола, т.е. някакъв вид протекция. Ако даден протокол оперира на определено ниво, да речем на IP протокол оперира на network ниво, ако настъпят някакви грешки в IP протокола, това не означава, че тези грешки ще засегнат протоколи от останалите нива. Тоест, този IP протокол се взаимодейства с другите само когато е необходимо да се предаде някаква информация и по този начин не се нарушава работа на останалите протоколи. Как точно се осъществява преноса на информация от един потребител до друг? Информацията бива пренесена от слой в слой, като разбира се започнем от application layer, от най-горния и тръгнем надолу,
както е изобразено на тази графика, може да видите, че всеки един слой информацията става все по-голяма и по-голяма, когато се пренася. Отделните сегменти, които се пренасят най-накрая, са винаги по-големи от тези, които всъщност носят полезната информация за потребителите. Това е така, защото всеки един слой внася по така наречения хедър към информацията, за да може тази информация, когато попадне в устройството от срещната страна на съответния слой, тя да бъде проверена, деенкапсулирана и съответно предадена на по-горния слой за по-нататъчна обработка. На този слайд може да се види по-добре процеса на енкапсулация. Тук може да видите отделните хедери. Тук примерно се вижда Presentation Header, Session Header, Transport, Network, Data Link и най-накрая физическите битове, които биват предадени. За подробности за всеки един от тези хедери, на всеки един слой, както вече казахме, има определен протокол, който оперира, който върши определена задача и когато тези протоколи се комбинират един с друг в този OSI stack, съответно се решава проблема на потребителите, примерно да бъде пренесена информацията от едно място до друго. OSI модела е наследник на така наречения TCP/IP модел, който е разработен преди много години. Той е разработен от една полувоенна агенция, която се казва ARPA. Това естествено няма значение, но на много места може да ги срещнете и тези понятия са горе-долу взаимозаменими. Единствените слоеве, на които те са абсолютно еднакви, това са така наречения Transport Layer и Network Layer. Като типични протоколи, които оперират на Network Layer, това са IP протокола, на Transport Layer това са TCP и UDP. Каква е функцията на всеки един отделен слой? Може да бъде обяснено много простичко. Application Layer, това е слоя, който представя информацията на потребителя в обозрим за него вид. Тук се случват най-различни конвертирания от аналогова в цифрова информация, така че да може и крайният потребител да я разбере, съответно да може и устройството да я разбере, в зависимост дали информацията се предава от потребителя към устройството или от устройството към потребителя. Транспортният слой, това е слоят, който контролира комуникацията между устройства. Тоест, тук се изграждат сесии между отделните устройства по трасето, за да може всичките битове и цялата информация да бъде предадена успешно. Интернет слоя или Internetwork слоя, както се нарича в OSI модела, той има задача да намери най-добрия път или така наречения Best Path Selection. Тоест неговата задача е да намери на пътя през мрежата, през отделните устройства, за да бъде тя пренесена по най-бърз начин. И Network Layer, съответно той контролира отделните устройства, които са по пътя, т.е. той контролира хардуерът. И с това ще завършим обясненията за OSI модела. Има много информация, много литература. Това беше само уводен урок за това как да се запознаете с основните концепти. Ако желаете да научите още повече за него, проверете нашия сайт obrazovan.se или в нашата Facebook страница, или дайте subscribe на нашия YouTube канал Вен Образован се. Благодаря ви за вашето внимание.